Здравейте, всички от ме гледате, аз съм Исака БГ. И това е Майнкрафт Диамант. Тук така сме. Искам да ви покажа моят нов скин, който сам си изработих. И се гордея с него. Така е отпред. Това тук е буквата на вената, защото съм най-големия му фен. Тук е малко като клоун. Отзаде е такова някакво яко. Тук прилича малко на ръката на Харито, който и той е лик пичага. Лицето прилича малко на... Лицето може да прилича леко на ония Пеца за Бегели, мисля, че беше. Не съм точно сигурен. Това е моето място, където съм решил да оцелявам. Имам промени по броенето. Това е Protection 3, това е двойка. Мисля, къде ми е? What? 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 Къде ми е явила? Аз всъщност покупах. Аха, току-що забелязах. Искам ви обясня нещо. Виж часа. Тука. И тука, това е нещо такова, така се пише. И натам, понеже има празно, може да се строи, и реших да е това. Тук тия дървета, тук почти всичките ги бях махнал. Бях си направил тук къщичка. Нещо такова като къща. И на всичкото отгоре имах Anvil и Enchant. Който иска да види в миналия епизод, имах Anvil и Enchant. И сега, какво ще правя, аз не знам. Защото аз без Anvil и Enchant не мога. И вече сетих какво ще правя. Но ще имам реклама. Така. О, това ще е нещо по-до. Много по-до. Даже имах още много повече дърво. Опа. И ще го сложа тук. Не, без това. Имах и много повече камъка, макар. Така. Ора, бебе. Така е много по-добре. Сега да си намеря къде е, ето го е Енвила. Къде е енчанта? Ето го е енчанта. И да си направя къща, която спише. Тук ще махна тия. Повечето ги нямаш. Айде, чиба. Yeeey! Креатив. Ти за умиране. Как лагва. Ихи. Къде е дървото? Дърво. Ей, така е тук. Не съм го правила, аз така се пише. Тук си бях направила на мини къща. Полумини къща. Така. Много стръмна къща. Така. Без това. О, ябълка! О, супер!
Вече си мисля, че съм създал сървър. Защото той лагва ужасно. Ще си мисля, че съм създал сървър. Защото това лаги ужасно. 100 на 100 от дъжда. Няма друга причина, по която да лагва толкова жестоко. Просто не може. Това е такъв стабилен лаг. Не знам колко се вижда, но... Силно и FPS в момента лети. Само може би надолу лети. И клипа ми се мази като нищо. Сигурен съм в това. Той дърво го нямаш. Там няма го правя за кръста. Сега как и много благодаря за 21 абоната. Имаше скоро да има някакво клипче. Да раздавам нещо. Някаква награда. Не съм сигурен. Тук. Мразя да строя, каквото и да е. Освен ако не е от красив материал. Точно това дърво много не ме кефи. Така. Хоп. Торчовете ми. Тук. Хоп. Ами, доста добре читнах. Да се признай, харесва ми да читвам. Сега трябва вече да не читвам. Трябва да се върна. Така. Опа, лагна. Чест. Аз съм най-мазният читър, който може да съществува. Аз ги имах. Който не вярва да отида ви в предишния епизод. Трябва ми... Съм с чудовища пък. Не, чудовища. Имах и легло. И няма пак читам. Какво ми трябва? Трябва ми първо левели. Най-първото е левел. Който няма откъде да взема. Което не ми харесва, ама изобщо. Здрасти. Откъде идваш ти с лопатата, бе? Ти ми взе всички ангели. Не знам как. Чупим бронич, да. Вау! Ти направо така ма стресна. За един момент не знаех къде се намирам. Брат, стой. Да, не можах. Thank you. You are. Чао. Амам? Не. Опа. Още една вълна.
Аха. Мари. Поне трети левел ще успели да събера. Yes. Сега ако ми се падне книгата Fire Aspect, ще съм много